Няма по-добър старт на деня от такъв складно утро на брега на морето. А в Созопол това хем е лесно, хем ти дава възможност да направиш изключително приятно пътешествие до най-големия български остров – Свети Иван. Докато лодката се люшка полека-лека към брега, усещаш, че те очаква нещо специално. Шумът на гларусите става все по-силен, а по това време на годината островът е пълен с тях, защото тук гнездят на безопасно място. Внимавайте, когато ходите, защото малките са навсякъде. През цялото време ориентир ще ви бъде вековния фар и когато го подминете, бързо ще видите зидовете на древния манастир, който е кръстен на Свети Йоан Кръстител. Това не е случайно, защото тук бе открит реликварий с неговите мощи. За да научите повече за острова и манастира, посетете археологическия музей в Созопол.